Руми е тиха и добра, обича природата и винаги усеща кога някой има нужда от подкрепа. Хриси е смела и енергична, тя първа тръгва към нови идеи и приключения. Дарина е загадъчна и наблюдателна, вижда повече, отколкото казва. Мариана е огнена и решителна, пази баланса и държи групата заедно. Спаска е спокойна и мъдра, нейният глас носи сигурност и утеха. Видя ли как листата създават перфектни златни спирали на гладич, когато падат?